Продължаваме в студиото с Апостол Дянков от програма Климат и енергия в ВВФ България. Танас Кръстанов, автор в Климатека. Здравейте. Точно за един текст на Климатека се хващам в момента, господин Кръстанов. Рекордни горещини в Европа, старият континент се затопля най-бързо. Що пък точно стария континент? Просто такива са климатичните промени, които са предизвикани от най-различни фактори. Като се започне примерно от затоплянето на океанските вълни, от феномена Ел Ниньо, който започва от Индийския океан, минава през Атлантика. Всички тези аномалии, които са между температура, налягане, се отразяват и на Северното полукълбо. Оттам се получават тия кризи на температурите и рекордни горещини. Не само тази година, още от миналата година започнаха и вероятно ще продължат още няколко години. Господин Дянков, сега сте ми паднал, ще ви питам един въпрос, който често се обсъжда в компания, когато седнем. Много често виждаме в новините едно изречение, което казвам, да речем, температурите в Великобритания са най-горещи от 40 години. Използваме това изречение като доказателство за армагедонови климатични промени. Само че щом е от 40 години, това означава, че назад във времето е имало също такъв период. Доказателство ли е това за някаква постоянна тежка промяна в климата или просто има някаква цикличност, към която в момента сме заседнали в ситуация на огромни горещини? Да, аз първо ще квалифицирам и това, което каза господин Кръстанов, понеже в статията така наистина на различни фактори се дължат в момента и горещините и пожарите, но доста от тези фактори се свеждат до човешкото влияние върху климата и за щастие вече науката има така наречения attribution science, нали това и вие също обсъждате в статията, който показва кога за конкретно метеорологично явление или екстремно явление, като например пожари, тяхната вероятност от една степен, честотата и от друга степен доколко ефектът е наистина огромен, примерно като температури или изваляване, се дължи на тази дългосрочна тенденция, която е антропогенната, не примерно на различните, те са в различни времеви периоди, тези природни така колебания. И за съжаление, поне при горещите вълни и пожарите, за почти всички тези екстремни явления се получава, че без човешкото затопляне те не могат да се случат с такава честота. Какво значи или човешкото затопляне? Тоест, тук говорим за индустрията. Да, например, в Канада сега последното такова изследване показва, че два пъти по-вероятно е да има такова продължително време, което съответно да предизвика пожарите и те са и по-интензивни. Да, говорим за емисии на парникови газове и сътворени от тях парников ефект. Най-вече става въпрос за въглеродния диоксид от изгарянето на изкопаеми горива, в по-малка степен от обезлесяването, което се случва предимно в тропическите райони. И тук вече вторият газ, който е метана, който също от изкопаемите горива, но може да бъде от природни процеси. И тук, когато разграничаваме природните процеси от човешкото влияние, е много важно да кажем, че има природни процеси, които могат да бъдат отключени като една критична повратна точка, отвъд която ние вече губим контрол върху такива процеси. Колко сме близо до една такава повратна точка? Ето това вече в момента обсъждат учените. Тоест, те не обсъждат дали хората са причината. Айде влизаме в актуалния дебат на учените. Дали има затопляне. Това виждаме, че има затопляне. Знаем, че хората са причината. Това, което се обсъжда е къде е тази повратна точка. И по принцип има една конвенция, че ако преминем продължително време, няколко години или дори десетилетия над градус и половина от прединдустриалната епоха, такива процеси ще бъдат отключени. Ще дам пример за два такива процеса. Единият е метанът, който е съхранен в замръзналите почви в Сибир, примерно. И за него вече се наблюдава, че има едно такова отключване, но не знаем доколко е критично и необратимо. Друг такъв пример би било тропическата гора, която примерно е в Южна Америка, Амазония, ако тя необратимо прерасне в савана. И сега едно от последните научни изследвания, които излезе, че ако в листата в горната част от короната, която получават слънчева светлина в тропичните гори, бъдат оставени на температури над 40 градуса при висока, нали, там влажност, която има, те спират фотосинтезата и започва много бързо разграждането на тази листна маса, което
от своя страна повлича един влак, който стига до това Амазония в рамките на 100 години да се превърне в савана, което е доста катастрофално, нека така да кажем. А пък в Южна Америка в момента е зима и температурите са доста по-високи, отколкото би трябвало. Всичко звучи доста притеснително. Да. Дайте сега обаче, господин Кръстанов, предано с вас, да се опитаме да обясним един мит, по-скоро да го оборим или пък да кажете, че е верен. Глобалното затопляне вследствие от повишена слънчева активност. И може пряко да се наблюдава тази закономерност. Слънчевата активност и глобалното затопляне. Но всички тези анализи, които се правят, те трябва да се направят на базата на една статистика. Ние не можем да кажем от днеска за утре или примерно в последните няколко години как се променя всички тия климата, как се променя климата, какви влияния оказва. Примерно когато стана дума за метана, метана е 30 пъти по-активен спрямо въглеродния двуокис, за да задържа топлината. Слънчевите лъчи, знаете, нагряват Земята, там се отделя енергия, те се връщат обратно към космоса, но тези парникови газове прекъсват този процес на обмен на енергия и по този начин температурите се повишават. Всичко това е много вързано, правят се най-различни модели и именно тия модели трябва да предскажат какви са тенденциите за бъдещето. Какво показват моделите за... Сега се опитаме с вас да направим услуга на европейската и българската икономика. Какви са моделите за предстоящата зима? Вчера четох един материал, който каза, че в северната част на Атлантическия океан има задържана огромно количество топлина, която най-вероятно ще рефлектира в това да има една по-топла зима и през тази година. Има ли нещо такова? Аз ли не съм прочел правилно или това са поредните спекулации? Който смятате, че може да говори по-добре? Ще започна. Боже да ме допълните, понеже доста такива модели се занимавате. Значи, ние не можем да знаем със сигурност каква ще е зимата. Има модели, които са седмици или месеци напред, с определена вероятност. А има ли такова нещо, че има задържане на топлина? Знаем, че с тази зима ще е по-топла глобално, просто защото отключен този процес, който е Ел Ниньо, за който стана въпрос, който всъщност така променя процесите на глобално ниво, тъй като температурата на атмосферата, като задържане на топлина, тя е вследствие до голяма степен от циркулацията в океаните. В момента океаните са превключени в такава фаза, че знаем, че следващата година ще бъде доста по-топла, отколкото предходни години, съответно зимата, следващата, пролет, лятото, средно за Земята. Но Европа е една малка част от Земята, доста по-малка, отколкото понякога си мислим. И когато дойдеме при нашия континент, вече има много различни процеси и е много трудно. Аз не бих казал, че няма да има някакви периоди на студ. Даже напротив, ние наблюдаваме през последните зими, нали, тук също може да ме допълните, едни процеси, в които се задържа или много по-топло, или по-хладно от обичайното време в рамките на няколко седмици. И това е също свързано с нарушения в климата. Тоест там вече имаме атмосферни ветрове и течения на голяма височина, които водят до това просто да се задържа едно и също време. През зимата това го наблюдаваме като топъл период 2-3 седмици, студен период 2-3 седмици. Няма размесване на атмосфера. Ще ви кажа нещо доста интересно. Миналата година или по-миналата година също се получиха едни силни снежни бури в Америка. И някой казва, че вместо да идва глобално затопляне... За какво появява... глобално затопляне говорите? Глобален студ. Тъй като се има много силни снеговалежи, навявания и резки падания на температурите. Това може да се обясни именно от тази циркулация на студения арктически въздух, който идва към южните части, примерно за Америка става дума. И там, когато земята е студена, се получава една стабилност на целия на тази циркулация. Но когато се затопля Земята, тази циркулация става нестабилна, образуват се вихри и се получават именно тия снежни виелици, бури. Така че косвено от затоплянето на климата се получават и по-големите снежни бури. Сложно. Много е сложен модел. Климата е сложен, но той има и локални ефекти. Затова е добре да не се изказва... Всички като мен лаици, даваме думата на хора като вас. Добре, към края. Кажете ми, тъй като цялата тема на разговора, причината за него е тези ужасяващи пожари, които наблюдаваме в Гърция почти цяло лято. Можем ли да очакваме, че те ще продължат още да речем целия септември, до година и въобще има ли надежда, че е възможно пожарите, причинени от горещото време, да намалеят?
Значи, ако позволите, само допълна още няколко неща в връзка с вашия въпрос. Дали ще продължат или не, това зависи от глобалния и локалния климат. Обикновено към септември, октомври, ноември започват по-влажните периоди, започват дъждове, студ. Обикновено пожарите са свързани с климатичните промени, с релефа, вятъра много силно влияние оказва и температурите. Как ще се продължат целият този цикъл на пожарите, зависи от тези фактори. Обикновено сега се забелязва това повишаване на температурите. От тук и става изсъхване на дървената маса, по-лесно горими материали, по-бурни огньове, така че предполагам, че и до година ще продължат. Господин Дяков, с едно две изречения, финални думи. Ами, подкрепям казаното. Вероятно ще продължат. Човек има огромна роля не само като подклажда климатичните промени, но и локално. Защото начина по който управляваме или не управляваме съответните територии, гори има голямо значение и затова те сигурно ще продължат, но ние как ще менажираме този процес, за да ограничим най-вече жертвите, защото става по-за човешки живот. Много ви благодаря. Апостол Дянков, програма Климат и енергия ВВФ България и Атанас Кръстанов, автор в Климатека. Говорихме си за климатичните промени и връзката им с пожарите в Гърция, Съединените щати и навсякъде около нас. Това беше твоя ден за днес. Ще се видим в понеделник. Аз съм Йордан Барзаков.